Биецо, топло е, лято е, не ни се учи, ваканционно ни е, мечтаем си за море, плаж, планина, прохлада. И при теб сигурно ангелчето и дяволчето се карат по цял ден, да уча ли, да не уча ли, да отворя ли този учебник или да не отворя този учебник. Ако и при теб е така, не се притеснявай, това видео е точно за теб. В него, само с 5 стъпки ще успея да ти докажа, че през лятото може и да преговаряш, дори и да надградиш това, което си научил, и то по най-приятния и лежерен начин, който отива на нашия сезон. Лято, и в същото време няма да се почувстваш натоварен или натоварена дори и за миг. Е, стана ли ти интересно? Убедена съм, че е така. Настанявай се удобно и нека да видим 5 лесни стъпки за учене през лятото. Е, олимпийца, успях ли да събуди твоето любопитство? Убедена съм, че е така. Лятото наистина е един сезон, в който независимо какво правим, ни се иска просто да си починем, да се излежаваме я на полянка, около басейн, около на плажа и просто да си пием нещо освежаващо и да си почиваме. Това е в рамките на нормалното. Абсолютно всички имаме нужда точно от това презареждане. Това го наблюдаваме и при нашите олимпийци, които идват. Да, някои от тях се натоварят с по няколко пакета за през лятото, записват се за различни курсове, но наистина ги усещаме как вътрешно и колкото искат да учат, наистина имат нужда от някаква почивка. А пък тези, които си взели почивката за лятото, т.е. са решили да излезат в почивка за няколко месеца и да не учат, много често ни пишат с някакви въпроси. Ох, как ще, дали ще успея да забравя това, което съм научил, как да преговарям. Ох, мамо, не знаеш ли, не ми се преговаря, не ми се учи. Обаче пък на есен всичко ще съм забравила, какво да правя. Спокойно, точно както ви казах, това видео е специално за вас. Ако чуете коя съм аз, аз съм Моника, преподавател и съосновател на Езикова академия Олимпия. Вие се намирате в нашия канал. И имам 10 години опит в областта, преподавала съм и на малки, и на големи, продължавам да преподавам. И затова съм тук, за да ви успокоя, че нищо страшно не се случва. Просто има наистина много приятни начини ние да се, да се преговорим и да се чувстваме комфортно и да се подготвим лека по лека за есента, която когато дойде, ще искаме да не се запишем на следващото ниво, но не искаме да сме забрали това, което цяла година, хайде не цяла година, но 6, 7, 8 месеца сме учили, ако сме стартирали от началото на учебната година. Преди да продължим към основните 5 стъпки, които съм ви подготвила, за да може някакси да разчупите това лежерно състояние и малко от малко да получите или да успеете поне да поддържите това, което сте научили, абонирайте се за нашия канал, като натиснете бутон на subscribe или абониране. Натиснете и камбанката, за да може да получавате известие за това, което правим и качваме. И разбира се, дайте един лайк на това видео. Така ще ни поощрите и ще знаем, че наистина това, което правим, ви е полезно и ви помага. И така, хайде сега да видим ние вече тези 5 стъпки, тези 5 начина, които ще ни помогнат да сме още по-добри олимпийци през лятото и да сме подготвени за есента. Номер 1. Книга. Носете си книга. Знам, скъпи олимпийци, жестоко е, обаче масово, като се оглеждам, където и да отида, било то около басейн, в планината, на някоя поляна, на плажа, хората четат. Супер! Повече случаи хората четат на своя език, майчиния език, но, тъй като вие все пак учите някой нов чужд език, защо пък не да съчетаем полезното с приятното, като правим това, което обичаме, да четем през лятото на плажа нещо, което ни харесва и в същото време да го изберем на езика, който учим.
Да, знам. Ако сте много начинаещи, е малко по-сложно, но хубавата новина е, че съвсем спокойно може да намерите адаптирани книги специално за вашето ниво, които са с речник и с граматика, подходяща за вашето ниво. И разбира се, много случаи имате някакви упражнения към края на книжките. Ако случайно ви интересува, може да ни пишете като коментари дали се интересуват от тези книжки. Ние ще ви пратим линкове или просто ни последвайте в някои от социалните мрежи, Instagram или Facebook, и там ни пишете и ние ще ви препоръчаме книжки, които ще бъдат подходящи за вашето ниво. Или пък, ако се чуете кое е вашето ниво, може да направите тест за определено ниво. Спокойно, в нашия сайт има тестове за определено ниво, както на английски, така и на немски, разбира се, и на гръцки език. Ще оставя линк в описанието, за да може по-лесно да стигнете до нашия сайт. Така че, ето, скъпи олимпийци, първата стъпка, най-лесна, една книжка. Може да е хартиен вариант, може да е електронен вариант, няма формат, няма никакво значение. Дори понякога, когато е електронен формат, е по-лесно да копираш и да си потърсиш в някой речник, да видиш за какво става въпрос. И по този начин и поддържаш това, което си научил, и разбира се, научаваш нови думи. И някак си е много приятно. Ако се чуете с какво да започнете, съветът ми е: гръбнете някоя книга, която ви е любима и сте чели. Тоест книга, на която сюжетът ви е познат. Тоест, дори да има непознати думи, съвсем спокойно, докато четете, ще се досещате какво би означавало, защото познавате сюжета и това много ще ви улесни. Коя книга ще захванете? Я ми напишете с коментар. Стъпка номер 2. Каквото да си говорим, колкото искаме да си почиваме от социалните мрежи и от устройствата, много често, поне за кратко, ако не цял ден, си ровим в телефоните. И мога да ви кажа, че наистина има страхотни приложения, които биха ви помогнали да си поддържате езика и да научавате и по нещо ново. Било то с упражнения, с лексика, с слушане, с четене. Имам предвид нещо малко по-специализирано относно изучаването. Малко по-кратичък вариант, отколкото книгите, които казах в номер 1. Така че разровете се, напишете просто приложения за учене на чужди езици или пък ако се чуете какви приложения може да ви бъдат полезни, напишете ми в коментар и аз ще направя, че имате интерес към такова нещо, към такава тема, и обещавам ви, ще направя едно видео специално посветено на различните приложения, които може да използвате и безплатно. Има такива, които се заплащат и ще ви помагат да изучавате и да опреснявате и да надграждате знанията си през лятото. А пък, каквото си говорим, прекарваме доста време на телефона, така че отново нека съчетаем приятното с полезното. Докато си кликаме на телефона, може и да научим нещо. И сега да видим. Номер 3. Намерете си другарче, с което да говорите на езика, който учите и който искате да практикувате. Каквото да си говорим, говоренето и комуникацията, и то устната комуникация на даден език, е едно от най-хубавите и удовлетворяващи неща, които се появяват като резултат от ученето в курс. Това е факт. Ние сме социални същества, обичаме да говорим, особено ако сте хора, които говорят много на майчиния си език, искате да можете да разговаряте по същия начин и на езика, който учите. Да, нещата се случват бавно, постепенно, не е лесно, но така иначе всички ходим през лято на море. Дори и на планина, някакъв курорт. Ослушайте се. Било то на английски, на гръцки, немски. Убедена съм, че където се намирате, може да се намерите някое другарче, с което да разговаряте на чужди език. Ако сте и в чужбина, съвсем спокойно може да си използвате езика, дори и да има хора. Например, ако сте в Гърция, много често се случва така, че започнат да ни говорят на български език. Скъпи олимпийци, просто им кажете, че ви се иска да си упражните езика. Например, ако учите гръцки, кажете изречението, че учите в момента гръцки и искате да се упражнявате. Няма човек,
който да иска да ви развали настроението или да ви прекъсне и да каже о, не. Дори обратното ще се накефи, че се опитвате да му говорите на родния език, където да се намирате. Дори да е в някоя немскоговоряща страна, какъвто език да се говори, най-малкото може да пържите английския. Английският език е наистина изключително важен за комуникация. Много добре знаете това. Това е един от олимпийските езици. Така че наистина лятото е времето, в което можете и самия език английски да си го поддържате, защото каквото да си говорим, трябва да се надгражда, за да се комуникира, за да се говори много по-леко и да се чувствате комфортно в ситуацията. Така че номер 3 е намерете си другарче, с което да си говорите. Я ми споделете, обичате ли да си говорите с хора, които не познавате? Аз лично много обичам да си говоря с хора. Номер 4. Тук също мога да ви предложа нещо, което ще направи също вашата ваканция изключително приятна и в същото време, разбира се, може да опресните и да научите още нови неща на езика, който учите. Независимо къде се намирате, било то на море, на планина, в къщи, през ваканцията, скъпи олимпийци, най-приятният начин е да гледате филми. Да, час и половина, два много трудно отделяме, но ако сте във ваканция, на почивка, може в най-голямата жега, съвсем спокойно, да си пуснете нещо да гледате и да си изберете някой филм. Съвсем спокойно, има изключително много сайтове с много избор, може да си търсите специално с субтитри. Желателно субтитрите да бъдат на езика, който учите, т.е. например, ако гледате филм на английски, субтитрите ви бъдат на английски, за да може и да гледат, да слушате и да четете. По този начин наистина много повече се разбира, ако се чувствате несигурни, неуверени в себе си. Ако се намирате в чужда страна и владеете езика, техния местния език, пуснете си телевизия, помага. Или си пускайте радио, ако не ви се гледа някакъв екран. Или музика. Защото в този случай музика, радио, по този начин също може да чуете някаква фраза, някакъв израз, но без да гледате към екран, ако искате по някакъв начин, очите ви си починат от екраните и тези устройства. Но пък наистина е много приятно чрез музиката, това много пъти съм го казвала, постоянно ще го казвам и ще повтарям това цялото нещо, е, че ние в Олимпия наистина музиката много я харесваме и това е един от начините, с които се учи чужд език по най-добрия начин, защото в песните и по радиото, разбира се, в някакви ситуации, може да чуете изрази, които са част от ежедневната реч. А пък, каквото да си говорим, много е важно преди всичко, преди да стигнем до някакви вау висини, да можем да комуникираме в естествена ежедневна среда и да можем да разберем някой, ако нещо ни каже и в същото време да може ние да си изразим нашите желания, запитвания и точно сега на момента според нашите нужди. Така че, ако случайно ми гледате видеото и се намирате някъде на почивка, гравайте дистанционното или устройството и пускайте филма или музиката. Номер 5. Последното. Да, знам. Остана. Но, взимайте си тетрадката, където и да се намирате. Въобще не говоря за учебниците. Нали така? Учебниците тежат, тежки са, няма място за тях. Но тетрадката, първо, че, както знаете, нашите тетрадки, тефтерчетата ни са джобен формат, могат да се берат в дори всяка една дамска чанта, няма да натежат на нито един багаж, а пък, където да се намирате, на плажа, на поляната, на терасата, дори докато си пиете кафето, няма значение къде се намирате, разлистете си тетрадката от последния курс, който сте имали. Дори не говоря да записвате някакви неща, просто си ги преговаряйте, си ги преглеждайте. Било то нещо маркирано с моливче, с цветничко или както и да е, поглеждайте си ги. Просто ето така, защото понякога наистина, да, граматиката е трудна и никой не я харесва, но с граматиката, която учите, можете да разбирате конструкциите. Тоест, без цялото това нещо, граматиката, лексиката, всичко останало просто, граматиката няма да може да разберете връзките между думите, тяхните
Тяхните връзки и няма да може да разберете за какво става въпрос. Става въпрос особено, когато учите език с падежи, но дори да няма падежи, дори да е английски език. Важно е да знаем конструкциите, за да може да разберем за какво ни говорят. За да знаем времената, за да може да разберем кога се, за какво се случва. В момента ли е, случило ли се, ще се случи ли, вероятно ли е, невероятно ли е. Трябва да се знаят тези неща. Така че, просто разглеждате тетрадката. Няма нужда да се напрягате и там всичко много синтезирано, дори не е като в учебника с толкова много таблици, всичко е супер синтезирано и приятно обяснено. Така че, наистина, скъпи олимпийци, като последен съвет, вземете си тетрадката, разлиствайте лекичко, лежерно, една-две странички днес, затворете, погледайте, гмурнете се, поспете. Дори и уикенда на село, не говорим да сте специално на морето, дори да сте на село, отишете си на почивка или на вилата, кой каквото има, искате да си почивате и нямате възможност да говорите с някой другарче на езика, който учите, не ви се гледа телевизия, не ви се гледат филми, не ви се чете книга, искате просто си помогнете, си починете, отворете тетрадката. Там ще видите всичко, което ви трябва, ще си припомните, ще направите връзката, ще затворите и ще сте супер, в супер, супер форма, скъпи олимпийци. Е, олимпийци, това бяха 5-те стъпки, 5-те начина да учим през лятото, без да ни е тежко, без да го усещаме, без да се натоварваме и в същото време гарантирам ви, че ще има резултат. Нищо няма да сте забравили, дори ще сте научили и нови неща. Ако, разбира се, не ви се учи сами, но пък искате все пак някаква помощ, не забравяйте, че през юли и през август може да свържете с нас и да се включите в някои от разговорните ни курсове, било то индивидуално, било то в група, да направите някоя интензивно опреснителна сесия към края на август или още сега през юли месец, лека по лека поведнъж седмицата. Нашите учители, да, имаме ваканции, но ще съобразим програмата на нашите преподаватели с вашите желания и ще може съвсем спокойно да поддържате знанията си и да се чувствате комфортно. Повярвайте ни, уроците ни са приятни, забавни и в същото време ефективни и ще има страхотен резултат. Така че, ако не искате да сте съвсем сами, а имате нужда от помощ, това не е страшно. Нашия екип е на среща и ще ви помогне и през лятото да се чувствате още по-добри в това, което учите. Е, олимпийци, ако сте останали до края на това видео, благодаря ви, че сте останали за вниманието, че сте отделили от вашето време през лятото, за да изслушате моите съвети за ефективно преговаряне и то лежерно през лятото. Знаете, дайте по едно палче. Ако имате теми, които искате да засегна и имате нужда от съвети, напишете в коментари. Ние ще се погрижим да получите видео от нас в нашия YouTube канал. Благодаря ви, че останахте до края. Целувам ви, прекрасно лято и до съвсем скоро. Чао!